Център 112, слушам ви. Център 112, слушам ви. От кое населено място звъните? Ало! Има ли пострадали? Има ли нужда от медицинска помощ? Център 112, слушам ви. Това платното за движение посока на къде е? Добре, разбрах ви, приятел, сигнала. Всеки на територията на България може да разчита на телефон 112 при извънредна ситуация. What's your emergency? Is there anyone injured? What's their condition? Съвременна, бърза и безплатна услуга, която действа в синхрон с службите за спешно реагиране. Кажете ми какво се случва там? На кой етаж е пожарът? А вие в момента сте в дома си, така ли? Газифицирана ли е сградата? Контактна ли е, неадекватна? Технологичните надграждания на системата позволяват новопроизведените автомобили и тези с монтирано ИКОЛ устройство да изпращат автоматично повикване към телефон 112 при пътно-транспортни произшествия. Достъп до услугата 112 на хората с слухови и или говорни увреждания чрез приложение за смарт устройства и интернет портал. Приете сигнал, очаквайте. С напълно обновения хардуер и софтуер, системата повишава обществената сигурност и безопасност. Център 112, слушам ви. Вашето обаждане е нерегламентирано. Ние не сме контролен орган. Това не е телефон за шеги, това е спешен телефон. Заемате спешна линия, прекъсвам връзката. Бъдете отговорни. Телефон 112 не е за информация. Не звънете, когато случаят не е спешен. За шеги и злонамерени обаждания носите наказателна отговорност. В същото време друг човек се нуждае от реална помощ. Когато сте в беда, вашият SOS номер. Набери за помощ.